Деца, Да! айде отидете до магазина за хляб, мляко и брашно. Добре. Това май с ягода. Круповской. Оле, да. Крупской. Вие сте се върнали. Къде са хляба, млякото и брашното? Върна, бе. Нали стигнаха парите? Какво? Нали ви изпрати за хляб, мляко и брашно? Не за буклуци. Сега какво ще ядем? Бомбонче? Не знаете ли какво? Върнете ми парите. Искам си парите обратно. Добре, бе, мама, ще ти ги върна. Няма проблеми. Обаче, когато си взема първата заплата. Мамче, ти си на 11. Първата заплата ще я вземеш най-рано на 18. Това са 7 години. Точно да. След 7 години дълга ми ще бъде изтекъл по давност. Браво, бе.